Намираме се в къща музей Сливенски бит, 19-20 век. Къщата се състои от две къщи. Първата къща е строена 1813 година, както е изписано и на калдарама. Още с влизането в двора ще видите изписана годината на калдарама. Къщата е напълно запазена, само има реставрация и консервация. През годините е променена експозицията. Първоначално е открита като музей 1963 година и е бил представен как е изглеждал един занайчийски дом. И в последствие, 2009 година, беше променена експозицията и показваме традиционни, празнични костюми и традиционна култура от Сливенския край като цяло, от района на град Сливен. Самия музеен комплекс се състои от две части – Арнауткина къща и къщата на Патко Олу или Патковата къща. Още с влизането вие виждате огромния просторен двор, красивата градина с цветя, кладеница. Всички стари къщи са строени в дъното на големия просторен двор. Част от архитектурните достоинства на тази къща е широкия хает, чердаклияните кьошкове, дърворезбените тавани и просторните избени помещения. В избите хората са съхранявали през цялото време, там температурата е постоянна. И съхраняват и зимнината, и киселото зеле, и трошиите, и виното, и ракията. Всичко необходимо за семейството. Къщата си е типична за Възраждането, построена от неизвестни тревненски майстори. Собственика е бил дядо Бойо. Няма много информация за рода му, за неговия род, но неговият син, Димитър Боев, е бил първият кмет на Сливен. И в част от експозицията дори ще забележите, че има закачен негов портрет.